Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Петя Апостолова и споделям различни части от живота си. Днес съвсем спонтанно реших, че ще си поговорим докато се гримирам. Темата ни на разговор ще бъде хорското мнение. Това ми е такава тема, която много ме засяга през целия ми живот и реших сега да ви споделя моите размисли напоследък. И ще се радвам долу в коментарите да си завихрим една дискусия. Само отивам да си взема едно огледало, защото забравих. Взех си огледало. Да започнем от там, че аз цял живот страдам от това да си мисля какво ще си кажат хората. Не знам откъде се корени и така нататък, но просто винаги много съм се притеснявала от мнението на близките си, от мнението на околните, сега какво ще си помислят, как ще изглеждам и така нататък. И това през целия ми живот много ми е пречило. Като ви казвам, много. Толкова неща не съм започвала, включително и този YouTube канал, от притеснение, че хората ще започнат да говорят някакви неща за мен, ще си мислят, че съм странна, защо ги правят тези неща. Годините, особено тази година, осъзнах, че хората винаги си имат мнение. В смисъл, те просто, независимо какво правите, те си имат тяхното мнение за дадена ситуация. И това мнение е пречупено през призмата на техния живот. И почти никога, даже да не кажа никога, това мнение не е свързано с вас. По никакъв начин. Дам ви един пример. Преди години, не знам вече колко години, много рязко качих много килограми и всички започнаха, разбира се, да коментират това нещо. И да са, супер притеснени аз как съм здравословно, добре ли съм, защо толкова съм напълняла, много ли ям, всякакви такива неща, знаете, познато ви е. Също не знам дали ви е познато, но разбирате за какво говоря. И аз тогава се чувствах ужасно. Особено пък някой като ми коментира, аз знам как изглеждам и знам какво се е случило. И дори не знаех тогава причината, защо съм напълняла толкова, нито съм преяждала или нещо такова. И това още повече ми влошаваше психически състоянието. И направо ми идеше да се скрия в някаква дупка. След години вече, когато разбрах какво ми е и ми беше отнело около 2 години да отслабна. Това в смисъл бяха години, в които аз непрекъснато съм полагала усилия това нещо да се случи, да се почувствам, дори не толкова за килограмите, ами да се почувствам по-добре, да се чувствам себе си, да ми е лесно да се кача по стълбите. За този период мога друг път да ви разкажа. Но аз го направих, отслабнах и познайте. Хората започнаха да коментират. Защо толкова си отслабнала? Много си отслабнала, маля, ама ти си беше по-добре, като беше малко по-пухкавка. Сега изобщо, не знам, нямаш живец. И аз още тогава, видях как хората наистина си пречупват нещата през своята призма и това няма нищо общо с мен. Дали аз ще съм слаба, дебела, грозна, красива. Изобщо никой не го интересува реално. Просто хората искат да си изкажат мнението. Вторият път, в който много силно се сблъсках с мнението на хората, така, в смисъл през годините ми се е случвало да се сблъскам, но не толкова осезаемо. Обаче като забременях хора, като забременеете, отключвате едно. Не знам дали при всеки е така, защото при някои хора май не е така. Може би ако сте малко по-остри като характер, може би хората не си позволяват толкова да ви коментират, така пред вас да ви дават насоки и съвети. Но си мисля, че просто като забременеете, отключвате едно ново ниво на желание у хората да ви разказват разни истории, да ви дават съвети, да ви изказват мненията си по всевъзможни, как да си гледате детето, как да раждате, нещата са супер много. И вие може да се побъркате буквално. Добре, че вече в този си етап, в който забременях, бях много по-осъзната и не се влияех много от това нещо. Пак е имал моменти, в които ми повлиява и започвам да се паникьосвам и да мисля, че хората са прави в това, което казват и че аз може би някъде бъркам. Няма как аз да знам всичко, но в 90% от случаите трябва да слушаме себе си и да не позволяваме хорското мнение да ни разколебава и да ни
обърква, защото ще стигнем до никъде. Мнението на хората минава през тяхната собствена призма и няма нищо общо с нас. Ама нищичко. Никога някой човек, който е супер успешен или има нещата, към които се стремите, няма да тръгне да ви напада или да ви спира и да ви казва не дейте да тръгвате в тази посока, защото може нещо да се случи. Повечето пъти тези мнения идват от хора, които не са си осъществили по някакъв начин потенциала, не са опитвали различни неща и като цяло ви предават своите страхове. 100% сте го чували това, обаче искайте съвети само от хора, които притежават това, което и вие искате. Хора, които са стигнали там, където вие искате, а не от хора, чието живот не искате да живеете. Нещо, което много ми е помагало в много моменти, в които много съм се колебаяла. Но се радвам, че вече съм в една по-осъзната фаза на живота си и не ме интересува, честно казвам, кой какво мисли и кой какво говори. Особено, не знам, някакси се пречупих откакто станах майка, защото осъзнах, че центърът ми и това аз да се чувствам добре, това човече също да е добре, семейството ми като цяло да е добре. Не мога да си позволя да се влияе от хорското мнение, защото така няма да имам никакъв прогрес, реално. Приключих си грима и приключвам с тези размисли и страсти, но просто това искам да е вашето напомняне, да не се влияете от хорското мнение, да започнете каквото искате да започнете, да не се бавите като мен 100 години. И в момента, в който, особено пък като започна да ви се получават нещата, искам да ви кажа, че всички хора, които са ви се подигравали и всички хора, които са правили някакви коментари, започват да ви търсят за услуги, започват да ви се възхищават вече, да ви пишат мили коментари и така нататък, като говорим особено за социалните мрежи. Така че просто you do you. В смисъл, правете каквото ви харесва, бъдете себе си, бъдете си автентични и правилните хора ще си бъдат около вас, другите просто не ви трябват.